Горе. Бихте ли ми кажали коя година е построена розоварната в град Стрелча? Розоварната в град Стрелча е построена 53-та година. 60 години трябва си. 60 години ще прави. Тази година правите 60 годишнина от как е построена розоварната в град Стрелча. А може ли да си спомниш от вашите деди, прадеди, от кога е производството на рози в град Стрелча? Много давно. Той е от Стрелча, аз не съм от Стрелча, той е Стрелча. Това е традиция, която ще бъде. Ти си говори от Турция време на още. Много давно. А какви добиви имаме тук в нашия район? В Стрелчинския район. Какви са добивите на розов цвят? И отделно ще ми кажете пък какво производство имаме на розово масло. Тук имаме някъде около 5-600 кг от тека цвят се добива. И специално инсталацията тук се преработва някъде около 50-60 тона. А този крем на хвацана е? Се преработва в розоварната в тази розоварна. А освен тази розоварна, има ли друго в нашия район? Има розоварна на... Не, Ирюгенчев. Да. Много. А от един тон розов цвят, колко грама излиза розово масло? 300. Около 300 грама. Преди мен е от 3 тона розов цвят приблизително 1 кг розово масло. А каква е технологията на производство на розовото масло? Виждаме тук големи казани, големи неща, които са инсталации, водни. Бихте ли горе-долу процеса, с няколко думи, да ни разкажете процеса какъв е? Процесът е следния. Значи, водно-парна дистилация, дистилационен апарат, охладител, се спара, подгряване се спара, слага се в казана, се слага около 500 кг розов цвят, 1:4 цвят вода и започва дистилацията, която продължава около 2 часа. Получава се първичен дистилат, който първичен дистилат се преработва в тези колони. Тези колони, кажете ги. Тези колони се прави кофобатери, преварка се казва. И в тях се получава първично масло, което отива в розовите, които се отделя. А той тук в тия цилиндърчета се отделя розовите? Да, е там пълния цилиндър, големи. Така, от това вторичното, което се получава в тия белите, какво от тук излиза? Откъде тръгваме вече? След това, след вторичното. Откъде ще тръгне самото масло? След кофобатерията, дистилата е от там. Фонарчето идва в този политически съд, който има специална конструкция и да бъдеш на това, че масото е по-леко от водата, имаме непрекъснато от постъпване на дистилат и отделяне на масото, тъй като той е по-леко от водата, той изплува в горната част на политическия съд и след това ние го вадим, когато комисия от 3 човека, опечатано е. Сега е сезона на розобера. Да. Горе-долу за колко време приключва розобера тук в град Стрелча? Някъде около 25-30 ден приключва розобера. Искаш да кажеш, че усилено розобера около 30 дни. Около 30 дни, да. Около 30 дни. Трябва да се обере цвета, да се докара в розоварната и да се произведе българско родно розово масло, което е известно в цяла Европа и в цял свят. Целият свят е известно, да. Бихте ли ми казали как се казвате вие? Аз се казвам Найден Иванов Стефанов. Найден, колко години работите? Да, малко по-насам. Колко години работите? Да. Етилични масла и работи около 37-8 години тук в този бранш етилично масло. Вие сте може би един от най-старите работници тук в специалист в розоварната в град Стрелча. Да.
Еми да се надявам, че все така ще продължиш да работиш в град Стрелча, в тази розоварна и все така да произвеждате най-качественото розово масло, българско розово масло, което е пробило в пазара в цял свят. Изнася се както в Южна Америка, в Европа, в Азия и във всички страни по света. Българското розово масло е най-качественото и най-ценното в цял свят. Благодаря ви от сърце!